тяло. Продължение по друг сюжет. Ще припомним едни кадри, които шокираха цяла България и поставиха въпроса в мутренски ли времена живеем, след като 12 август в заведение, голямо популярно заведение, Бесо, в София, нахълтват едни момчета и изпотрошават. Впоследствие се оказа, че първо медиите се здобиха с записа и властите започнаха разследване и проверка на случая заради излъчванията по телевизиите. Част от разпознатите бяха задържани и пуснати под гаранция. Собственика на заведението обясняваше Емо Негъра, че спор с неговия съдружник е причина той да му изпрати тия момчета. Издирват се голяма част от тях и вчера двама, поредните двама са се предали, ама търсят и други май. Двама, чието снимки видяхме, те бяха обявени за общонационално издирване и са добре познати на полицията. Веско Стоянов и Петър Пълнов се казва, са се хванали заедно с адвоката си и са отишли в полицията, за да се предадат. Какво са казали там, защото по първоначална информация научаваме, че нищо не са казали. И къде са били през това време, има ли някакво обяснение? Старши комисар Георги Хаджиев, директор на СДВР, трябва да е на телефонната ни линия. Добро утро! Добро утро. Добро утро. Толкова, толкова трудно ли беше да ги откриете, комисар Хаджиев, тези хора? Къде са били? Казаха ли? Месец и половина почти. Сега, след като вчера около 3 часа се явиха с адвокат в столична дирекция на вътрешните работи, те са се възползвали от правото си да не дават обяснение при преследващите органи. Но в резултат на проведените оперативно-издревателни мероприятия и в връзка с публикацията на техните снимки в медиите, аз предполагам, че върху тях може би е имал някакъв психологически натиск и това след съвет с адвокатите ги е накарало да се явят. А и чисто тактически, според мен, след като първите двама бяха задържани в СДВР, при такива производства те по-скоро се ориентират в процеса. Обяснете ми нещо, ако те не дадат показания, ако те откажат да говорят, само по свидетелски показания ли могат да бъдат съдени или съответно да получат много леко наказание, защото няма признание за това, което се е случило, или? Освен с гласни доказателствени средства, както казах, свидетелските показания, ние имаме изготвени множество експертизи, дактилоскопни, лицево-идентификационни, имаме направени разпознавания, така че не е резултат само на повдигнатите обвинения на свидетелските показания. Между другото, вчера те са привлечени към наказателна отговорност след съгласуване с наблюдаващия прокурор и им е наложена мярка парична гаранция в размер на по 2000 лева и на двамата. Ага, и на тях. Защото предните, нали имаше едни предни двама с такава гаранция освободени, сега тези двама още колко се издирват от посетителите във въпросния ден? Първите двама бяха задържани от Софийски районен съд с мярка задържане под стража, която после беше отменена на въззивната инстанция и им беше определена гаранция по 2000 лева. Да. На вчерашните обвиняеми им е наложена парична гаранция по 2000 лева и остават двама участници в инцидента, които към настоящия момент ние провеждаме издирвателни мероприятия, за да бъдат установени. И аз съм уверен, че другите двама участници в инцидента ще бъдат установени и ще бъдат привлечени към наказателна отговорност. Така или иначе, вие си спомняте, че неколкократно ръководство и на Министерството и държавното ръководство заявихме, че абсурдно е да се мисли, че се връщаме към мутренските години. Това е абсолютно недопустимо и главният секретар го каза много категорично. Има нещо обезкуражаващо. Някакси излиза, че ако предварително си дам 2000 лева, мога да извърша това, което извършват тези. Някакси да се разберем. Не изглежда достатъчно стряскаща тази санкция, когато имаме сблъсък за сериозни суми, такъв тип бизнес и големи обороти, каквито има в това заведение. Мислите ли? Не бих казал, че е стряскащо. Имайте предвид, че това е мярка за неотклонение, а не присъда по същество. Не финал, казвате. Да. Еми, разбира се, мярката за неотклонение цели да бъде осигурен обвиняемия пред разследващите органи. Само да обобщим колко общо участваха. Да, това е временност тия 2000 лева, казвате, не е финал, а да, финалното разплащане. Да, да ви притеснява и обществеността, разбира се. Кажете крайна само общо колко бяха установените погрома G и колко още се издирват. Да теглим чертата, като ги
Значи до момента 4 човека са установени категорично, остава да бъдат установени още 2 лица. Така или иначе, обвиняемите се възползват от правото да не дават обяснение, което допълнително затруднява нашите изтирвателни мероприятия, но трябва да ви кажа, че колегите полагат огромни усилия и се провеждат такива издирвателни мероприятия целенасочени, те ще бъдат установени. Правото на момчетата с фанелките да не дават обяснения не помага и за друго нещо обаче, освен да бъдат установени тези, които сигурно ще установите. И то е кой ги е поръчал, защото те не са отишли там на забавление, някой им е казал да отидат. И нали идеята беше дали това е съдружника, който косвено беше посочен или някой друг, да се стигне до него. Защото това е човека, който дава пари на някакви момчета, за да бият по заведенията. Как ще стигнете до този човек е въпрос. Очаквате ли, имате ли свидетелски показания вече във връзка с това да бъде намерен този човек? Една от версиите беше наистина първоначално, когато го коментирахме и във вашия ефир, че евентуално като поръчител на това може да е съдружник му. Вие знаете, че той беше задържан за срок от 24 часа, но той е въпрос на събиране на доказателства. Към настоящия момент ние такива не сме събрали, така или иначе, не може към настоящия момент да говорим категорично за евентуално поръчителство и автора на това поръчителство. Добре. Това ще бъде изяснено в хода на досъдебното производство. Благодарим ви, шефа на СДВР Георги Хаджиев. Още двама полицията ги очаква, всъщност ги издирва, но може и да ги очаква, както се появиха сами вчера с адвокат Васил и Петър. Единия от тях... Тук с... Гримиран. Гримиран, да. С малко повече грим под едното око от предишни срещи с предишни твърд заведения. Предмет.